Здравейте отново, от мен Роксана. Днес ще ви разкажа за последната книга, която прочетох. Светулки зад решетките от Мира Добрева, издателство Книгомания, 2024 година. За първи път чета книга от Мира Добрева и ми хареса стила и написане, историята и начина, по който я е разказала. Още с началните 4-5 страници се срещам с Валма. Намирам я да върви към лудница, жълтеникава като цвят на болест. Доброволно ще затвори свободата си зад ръждясалите решетки. Усещам, че се страхува, но е категорична в решението си. Валма е алкохоличка. И ако тук си кажете, ама аз не съм алкохоличка, това не ме засяга, ще ви посъветвам да продължите, защото това е книга, в която можеш да се припознаеш, дори да не си алкохолик. Всеки от нас има незараснали белези от рани, зависимости под различно име, вътрешни борби, външни стремежи. Мразим се, обичаме се, себе си сме, правим се на някого други го, загубваме се, намираме се и прочие. Докато Мира разказва за съществуването на тази жена, която нито присъства в живота, нито в смъртта, някъде на границата между двете, може би адът. Забелязвам да потръпвам от сравненията, които използва, за да ни нарисува картината. Истински доброто сравнение е когато четящият може да си го представи, защото под някаква форма е минало през него в битието му. Може да го усети, да извика мириса му дори, да си спомни на допир как е. Давам си ясна представа за вътрешния цвят на Валма, а външния, за съжаление, може да се е прожектирал в някой от най-лошите ми кошмари. Напълни ми душата, казват. Още не бях преполовила книгата и душичката ми беше препълнена, приливаше от очите ми. Четейки една от изповедите на Валма, се ужасих. Чуйте, а Бог, в когото не вярвам, защото не ме взе в своите, а ме остави в твоите ръце, ми е свидетел, че преди да си отида от този свят, ще направя и невъзможното да изтрия спомена от това как ме караше да топвам пръстче в ракията, която беше сипал за себе си. Едва ли съм имала и 3 годинки. Освен това съм била бебе, когато съм изяла първата си попара с хляб и вино. Децата, на които така се е стекал животът, че по един или друг начин са доближили чашка до устата си, обикновено са на 12, 13, на 16 години, но аз съм била плачливо дете, с неспокоен сън и нашите са се възползвали от знанието си за една стара българска традиция. На кърмачетата давали попара с затоплено винце, смесено с вода или пък коричка хляб, натопена в ракия. Така успокоявали и надливия ми нрав. Това бил начинът да ме приспят на обяд, когато съм отказвала да затвори очи и да се примиря с задължителните порядки в обществото, когато съм се опитвала да бъда себе си, да остана себе си. Прочетох отново същото, което и вие чухте, защото не ми се вярваше. Но да, така пише. И се разгневих. Яд ме беше на тези хора, исках да ги залича. Но осъзнах, че те не знаят какво правят и се смирих. В лудницата, където Валма пребивава за определено време, стените, коридорите, стая номер 10, в която е настанена, още повече притискат въгъла със страх пресираната й душа. Очите се насълзяват от миризмата, която носът приема през двата си отвора и попада дълбоко в ума. Така че колкото и да обтриваш тялото с гъба, ще усещаш вонята полепнала за него. Стая номер 10 заварва изпосталяла и завързана за болничното студено легло Кадрина. Кадрина също е алкохоличка. Кога се е качила на тази въртележка, не знае. Смята, че няма точен ден и час. И тя, още не озряла, е искала да избяга от реалността и е отворила тази врата. Нейната история не се конкурира с тази на Валма по трагичност.
Еднакво тъмни са, просто в различен нюанс на черното. Самата болест е много противна, казва. Причината за пиенето е вътре в нас. Откакто се помня, живея с едно особено, предварително нещастие. Всичко около мен изглежда непоносимо. Валма и Кадрина започват страстно да споделят за преди, за падението на духа и издевателствата над собствените им тела. Оглеждат се една в друга, тешат се. Харесваше ми да се възприемам като жертва. Обикновено пиенето започва с идеята за някакво нещастие, което ти преувеличаваш, но то те огнетява и разяжда отвътре. Проблемът винаги е в теб, обаче постоянно мислиш, че е някъде извън теб, в някой друг. Валма, както и Кадрина, са онези жени, дето като се разхождам, улисана в собственото си ежедневие, виждам по улиците да залитат, да си говорят сами високо. Случвало се е да извръщам глава погносена или пък подавам ръка, колкото да се изправи и да я домогна до най-близката пейка. Но след тези няколко секунди продължавам по пътя си и забравям това лице. Беззъбо, скървясали очи, мазна коса, почти изчезнало тяло. Мозъкът ми я изтрива, за да не ми замърси реалността. Романът излиза извън материята с появата на Мина, на душата й, рейки се свободно в небесата след напускане на тялото. И още преди него в утробата. Мина е изгубената сестра на Валма. Всичко ми опрощаваше, казва с умиление Валма. Колкото повече чета за Мина, толкова повече и аз, като Валма, очаквам я да се завърне на някоя от страниците. Да се завърне до Валма. В бледо-жълтата монотонност на съществуване в лудницата пристига съдбата на втория етаж, до който Валма няма достъп. Подслушвайки зад решетките на прозореца си от първия етаж, Валма иска да чуе името й. Но уви, съдбата е умопомрачена и не може да говори. Продължавайки по страниците, стигнах до деня, в който изписват Валма от учреждението. Заедно с нея се преживях страха от несигурност. "Оставете ме в психиатрията, оставете ме!" крещеше. Тогава и аз се поколебах. Ще се справи ли в живота това момиче? Как ще оцелее? Някакво чудо ли ще дойде? Не ми се вярва. На нея също. Тръпна в очакване да разбера как ще влезе в реалността отвъд решетките. Страниците натежават като камъка, който дълбае следващата пропаст под Валма. Изтързах се с нея, за положените усилия, за извървения път. Безсмислие отново, вместо небе над нея. Не съм сигурна дали порокът поражда безсмислие или обратното. Наблюдавах я свита в пашкул от тъма, нанесла се е на тавана от детството. Има покрив, стени, прозорци, но е мъртва. Също като мен, казва. Добре, защо? Как е възможно човешко същество с биещо сърце, с оставащо следи върху прозореца дъх, живо създание да стигне до тук? Татко и Мина сигурно ще дойдат да си ме вземат. Най-накрая да не съм сама. Затова дойдох на този таван, за да ги намеря и да се върна при тях. Ето я Валма. Бавно разкъсва пашкула, издава глава, отново ще се учи да стъпва, да свиква със светлината, събужда се. Но аз вече не й вярвам. Да се свършва с тая мък, стига. И се насити. Втори месец не съм се докосвала до чаша. Вода пия от канче. В бутилка държа само олио. Постепенно свиквам с това, което остана от мен. Не знам дали тялото ми ще смогне на тази рязка промяна. Не съм сигурна дали пак няма да ме предаде. За сега съм благодарна, че макар и на тавана, живея в светлината на деня, в очакване на онзи миг, в който ще извикам в себе си. В крайна сметка животът си струва. Вярата и Бог като нейно лице присъстват в романа.
но не натрапчиво и отблъскващо. Вървят кротко и търпеливо, като пристан на спасението са. Сега наистина искам да се излекувам, но не чрез психиатри, не чрез насилие, не чрез принуда, а по вътрешно желание. Да, аз трябваше да се преобразя. От една страна да си остана онази, която съм била сътворена първоначално от него, от друга да го оставя да ме пречисти така, че да не съм онази, която аз съм създала в мен. Всяка сутрин открехвам една врата в съзнанието си, надниквам през нея и проумявам, че до някъде съм преродена и свободна. Свободна. Ах, колко красива и светла е Валма. Разплаках се, защото видях, че човек може да победи демона в себе си. За себе си се разридах. Съдбата беше възвърнала гласа си и Валма избра да я чуе. Четейки книгата, подчертавах почти всеки ред, всеки абзац. Навсякъде имам малки, почти невидими записки. Добре написана книга. Като да четеш поезия в проза. Думите са така нанизани една до друга, пламтящи думи. Притеснявах се, че няма да се умея правдоподобно да разкажа съдбите на Мирините герои. Да, за мен са герои. Нямат специални ефекти, бляскави костюми и прочие, но те имат форма, плътност, имат лица. На тази книга се плаче, хващате яд, става ти мъчно, изпитваш съжаление, понякога се усмихваш. Тази книга е жива. Надявам се да ви е било приятно. Разбира се, ако ви е заинтригувала историята, вземете си книгата, прочетете я. Аз ви благодаря сърдечно, че ме слушахте.